Ама аз вече имам канал с 2 клипа. Ето, виж. Иванка, виж. Я виж нещо. Имам 2 клипа. Един клип. Ма къде е този канал? Здравейте хора! Пак сама сега ще играем игра. Чакай, Влизаме в кар паркинг. Ето, в момента съм в някаква маспала. Винаги маспала, така пускаме се аварийните да не виждат колите. Ще сме по-нага. Кога спираме? Оу май гаш! Винаги трябва да внимаваме като караме. Това ли трябва да спирам? Ето ни. Даваме газ до дупка! Ето, знаеш, че аз съм до тебе и сам си почва клипа. Да? Буквално Иван Гейминг БГ. Иван Гейминг БГ. Ето. И до това човек. Да. Ама може само да